Здравейте, прекрасни! Днес отново искам да си поговорим малко за тези подсъзнателните блокажи, които ни възпират от това да получаваме повече пари. И тук случвало ли се понякога всичко да върви добре, чудесно, но сякаш да има някакъв невидим таван. Нещо, което по някакъв начин ви стопира, саботира, кара ви да отлагате. И често си мислим, че пречките са отвън. Като изказване, че за това е виновна икономиката на страната, обкръжението, липсата на късмет, че не сме късметли, че всичко е въпрос на късмет. Приятелите, държавата, мястото, на където живеем. Но идеята тук е, че истинската причина може да е страхът да бъдем видени и оценени. Защото богатството и известността носят и критика, и отговорност. Ако вътрешно не сте готови да приемете и двете, това, което ще се случва, е да се самосаботирате, да отлагате и да отказвате възможностите, които ви се предлагат. И тук първата стъпка е да се запитате, готови ли сте да бъдете видени? Готови ли сте да поемете тази отговорност, която ще донесат повечето финанси във вашия живот? Бихте ли приели 100% внимание върху себе си с всичко хубаво и не чак толкова хубаво? И тук, като казвам не чак толкова хубаво, е, че тук ще дам моят личен пример по отношение на страницата Преоткрий себе си. Често под коментарите имам едни такива критични коментари, има обиди, има хора, които не са съгласни с моето мнение и с информацията, която ви предава. Има хора, които буквално ме обиждат. И така наречените хейтери, които наистина в началото много ми влияеха, в смисъл такъв, че не се чувствах, може би, достатъчно уверена, удряха ме по самооценката. Има момент, в който дори съм искала да се откажа, да продължа самата страница. Но това беше още в началото. И по пътя на моята трансформация, по пътя на работа с себе си, осъзнавайки, че известността, отговорността, която трябва да поема и която поемам, е голяма и тя ще продължава да се увеличава, увеличавайки се и хората, които ми следват. Благодаря на всички вас. Вече сме над 17 000, дори мисля, че сме 17 500. Какво се случва? Това, което осъзнах, е, че точно тази критика, точно тези хейтери, които ми пишат, които остават коментари, тези коментари не са свързани с мен. Тези коментари изразяват тях. Те не изразяват мен, защото това са хора, които дори не ме познават. Какво правя и как се справям с това? Това вече не ме докосва. Защото знам, че това, което те проявяват, е възосновано по начина, по който те се чувстват. И често точно тези хейтери са хора, които биха искали да постигнат това, което сте постигнали. Да бъдат на мястото, където сте. Но нямат смелостта, нямат коража, нямат отговорността, не поемат отговорността да направят действия, за да достигнат до там. И разбира се, това, което се научих, в зависимост от коментара, някой ги оставям, но тези, които са с този обидният тон, които не считам за прилични, просто много бързо ги блокирам и ги отстранявам от моето пространство. Не им позволявам да източват от моята енергия, или по-точно не си позволявам да насочвам енергията си натам, мислейки за тях и за това, което те изразяват за себе си. Така че помислете си, готови ли сте да бъдете видени? Готови ли сте да поемете отговорността? Защото буквално парите са отговорност. И работа с себе си. Колкото повече работите с
вашите вътрешни блокажи, с вярванията, с тези подсъзнателни ситуации, които ни блокират по някакъв начин, толкова повече вие ще израствате и толкова повече ще си позволявате да получавате. Защото буквално ние получаваме точно толкова, колкото вярваме, че заслужаваме, и точно толкова, колкото си позволяваме да получим. Така че работете със себе си, а за хейтерите просто блокирайте и изтривайте. Не е нужно да отдавате енергията си натам. Прекрасен и вълшебен следобед!